Здравей! Радвам се, че отново си тук в моя канал Power BI с Мария. Днес ще направим един често срещан практически казус. Ще сравним бюджетни данни, които имаме създадени в началото на периода, с фактическото изпълнение, което имаме след това за тях. Обикновено в практиката имаме два източника на информация. Един за бюджет. Виждаш, ние имаме файл с дата, за кой отдел се отнасят разходите. Това ще бъде един файл с разходи, типа на разхода и сумата. Имаме още един файл, в който вече са реалните разходи, при които имаме повече от един запис за месеца. И съответно отново имаме датата, на която се е случил разхода, отдела, вида на разхода и сумата. Първата стъпка, която трябва да направим, е да заредим файловете в Power BI. Отваряме приложението Power BI Desktop, избираме Get Data. В случая нашите файлове са CSV, така че избираме текст или CSV файл и избираме първо един от двата файла, нека това да бъде бюджетния файл. Избираме го, отваряме и преминаваме с бутона Transform Data към трансформационните стъпки, защото виждаме, че в самите данни имаме някои празни редове, имаме нужда да направим някои трансформации. Първото, което ще направим, е да поставим първия ред като заглавие Use First Row as Headers, така че да имаме заглавия на колоните ни. Ако в началото, когато започнеш да работиш, си поставил файла си на някакво различно място от този път, който аз съм избрала, трябва от зъбното колело да избереш промяна на тази стъпка на трансформации и с брауз да си избереш пътя до файла, където е поставен при теб. След като сме вдигнали първия ред да бъде като заглавие на колоните, следващата стъпка, която ще изпълним, е да премахнем празните редове, защото те няма да ни бъдат необходими. Правим филтрация, премахваме редовете и след това трябва да направим правилно избиране на типовете на данните. Първата колона ни е дата, затова я форматираме като дата. Департамента може да остане текст, типа на разхода също. Сумата обаче ни е необходимо да бъде число, затова избираме decimal number, тъй като не знаем дали са само цели числа или някъде ще има и стотинки. С това бюджетният ни файл вече е зареден. Можем да изберем от New Data Source да си заредим следващия файл, който ще бъде фактическото изпълнение, Actual. Избираме отново Open. Файлът ни се зарежда, даваме OK и отново правим стъпките за трансформация. Поставяме първия ред като заглавие, премахваме празния ред и форматираме данните с правилните им типове. Сумата нека да бъде децимал. С това вече сме заредили нашите данни и е необходимо да направим съответствие между бюджетни и фактически стойности. Както виждаш, данните не са изцяло фактологични, тъй като на места имаме и текст за департамента. Ако прецениш, можеш да направиш изчистване на данни. По-подробна информация можеш да видиш в друго видео от серията, което ще има в линк в коментарите. Даваме Close and Apply и зареждаме информацията на екрана. Тъй като вече в случая имаме две таблици, в които имаме данни, няма да можем да направим директно свързване на тези таблици една с друга. Ако отидем на Model View и, например, искаме да свържем департамента с департамента или датата с датата, това няма да може да се получи, тъй като ще имаме повече от едно съответствие в всяка от таблиците и връзката ни е many to many. Такива връзки many to many не се препоръчва да се правят, тъй като в този случай не е напълно ясно как ще бъдат сумирани данните. За да можем да работим коректно и спокойно с нашите данни, ще направим няколко допълнителни таблици, за които ще използваме DAX. Ще си припомним малко и как се пише DAX. За целта ще си изберем New Table, отгоре от лентата с бутоните. И първата таблица, която трябва да направим, е един календар. Можем да направим календар с използване на функцията календар Auto, тъй като в случая нашите данни са доста по-прости. За по-комплексни ситуации можеш да използваш календар като функция. Изписваме календар, това е името на таблицата, която ще използваме. След това започваме да изписваме името на функцията календар, избираме календар Auto. Тя не изисква от нас да задаваме други параметри, така че
избираме затварящата скоба и натискаме Enter. С това се появява една таблица за нас, която е с датите от периода, който имаме. Ако отидем на Table View, можем да видим, че календара ни съдържа данни от 1 януари 25 до 31 декември 25, защото това са данните, които обхващат нашите файлове. Сега вече бихме могли да свържем таблицата календар, като в случая тя ще бъде свързващото звено между бюджетните, нека да сложим бюджета в ляво, и фактическите стойности, които имаме. Поставяме този календар в средата и можем да го свържем с бюджетните стойности. Тук вече нямаме казус, имаме една стойност от календара, която отговаря на няколко стойности от бюджета и по същия начин може да го свържем с фактическите стойности. По този начин имаме вече данни за бюджета и изпълнението, които могат да бъдат представени под формата на календар. Можем да си създадем една колона за годината. Изписваме year. Внимаваме в коя таблица сме кликнали, когато създаваме колоната, за да може да ни се позиционира в правилната таблица. Избираме след това date от календара. Може да се намира най-отгоре, може да трябва да го потърсите. След това правим още една колона, която е вече с месеца. Избираме month като функция и след това въвеждаме отново датата от календара. И по този начин вече бихме могли да започнем да визуализираме данните. Искаме да видим, например, за година и за месец. Можем да си изберем тип таблица. Да видим година и месец. Данните ни не трябва да бъдат сумирани. Това можем да го направим като настройка предварително за всички данни или да го направим в последствие. Ето в случая имаме един календар, който е с датите, които са групирани по месеци за календарната година. И след това можем да направим, да изведем бюджетните суми и фактическите суми. Виждаме, че веднага те се визуализират само като ги маркираме. Това се наричат имплицитни межери. Ние бихме могли да искаме в последствие да видим и разликата между двете. Ако искаме да видим разликата между двете, ще ни бъде малко по-трудно да го направим с тези имплицитни межери. Ще се наложи да си изчислим експлицитни, т.е. ние да кажем какви стойности да бъдат визуализирани. Ще си направим бързо една measure таблица от Enter Data. Направо въвеждаме името на таблицата, която искаме да създадем, за да можем в нея да си групираме всички межери, които ще създадем. С десен бутон New Measure правим субата на амаунтите. Например, можем да имаме Budget Amount, като формулата тук ще бъде просто сумиране на стойностите от Amount от таблицата Budget. И подобен measure можем да си копираме, можем да си създадем нов measure. Поставям данните, маркирам с Ctrl-Shift и L, маркирам само бюджета, т.е. когато съм маркирала полето, сменям едновременно и двете стойности, пиша Actual и давам Enter. И имам вече две калкулации, които са изчислени експлицитно. Изтривам тази колона 1, която не ми е нужна в модела и по този начин Measures таблицата ми се позиционира най-отгоре. След това вече мога да използвам тези межери, за да изчисля разликата между двете стойности. Правя още един measure, поставям div, да кажем, разликата между двете и тя ще бъде бюджетната стойност минус actual стойност. По този начин вече мога да визуализирам и разликата в стойностите. Изтривам от таблицата двете стойности, които въведох като имплицитни и добавям бюджетната стойност, фактическата стойност и разликата между двете. И по този начин вече имам визуализирани стойностите ни, които са с някакво отклонение спрямо бюджета. Само че аз в таблицата имах и вида на разхода и департамента, за да мога да визуализирам. Сега, ако поставя, да кажем, департамента от едната таблица,
виждаме как започват тук да се дублират стойностите в бюджета, защото нямам някаква връзка между департамента в бюджета и департамента в фактическите стойности, така че ще изтрия тази колона за департамент и ще трябва да направя още една дименсионна таблица, в която да имам само уникалните стойности на департаментите, които са в моя модел между бюджета и фактическите стойности. Ако погледна данните, виждам, че в бюджетните стойности имам 5 департамента: IT, HR, маркетинг и други стойности. Ако погледна в фактическите, ще забележа, че тук има един отдел акаунтинг. Тоест, аз не мога да взема само от една от двете таблици информацията. Затова ще обединя двете таблици. Ще направя една нова таблица с New Table. Тя ще се казва департамент. И в тази таблица ще направя юнион на двете колони, като ще си избера всички стойности, ще използвам all, на колоната бюджет департамент, поставям запетая и отново всички стойности all на actual департамент. И затварям скобата на формулата. Това, което се получи, са всички уникални стойности на бюджета от бюджетната таблица и от таблицата с Actual. Само, че тук допуснах грешка. Трябва да бъде Actual 2025. Ето имаме и счетоводната стойност. Но имаме дублиране на стойностите. За това е необходимо да допиша още един ред, който ще бъде Distinct. Изписвам Distinct и обграждам формулата с две скоби. По този начин вече имам уникалните стойности на департаментите. Преминавам в Model View-то. Позиционирам си таблицата департаменти отново в средата на модела, както и календара. И правя връзката на департамента с бюджета и връзката на департамента с фактическите стойности. По този начин вече имам една таблица, която ми свързва двете таблици с стойности фактически и мога да използвам отново за визуализиране на данните департамента, който може да бъде в таблицата. Ето, ако го поставя тук след месеца, вече имам информация и виждам, че примерно за акаунтинг не съм имала бюджет, но имам реално изпълнение, докато от маркетинг разходите имам някакво спестяване на разхода. Бих могла да визуализирам в матрица данните вместо в таблица. Мога да сложа департаментите като колони, така че да мога да правя сравнение за различните отдели и съответно имам информацията визуализирана в колоните по различните месеци, като се вижда къде имам отклонение и къде имам друга стойност. Аналогично можем да подходим и с типа на разхода, като направим още една measures таблица. Правим нова таблица, отиваме в Tables, избираме New Table, правим още една таблица с формулата подобна на департамент, само че ще бъде за Expense Type. Expense Type. Изписваме Distinct, защото ще искаме да бъдат уникалните стойности. След това правим Union на двете таблици. След това избираме всички стойности за Expense Type от бюджетната таблица. Слагаме запетая, за да ги обединим. Отново All, всички стойности за Expense Type от Actual таблицата. Затваряме скобата. Затваряме скобата на Union. Затваряме скобата на Distinct. С това правим още една таблица за разходите. Ето Expense Table. Нея също я свързваме аналогично на другите две таблици. Веднъж с бюджета и веднъж с фактическото изпълнение. Като по този начин вече имаме създадени всички необходими връзки
можем да сложим вида разход от таблицата новата, която се е създала Expense Type под месеците и така можем да видим видовете разходи за различните департаменти. Можем да си добавим филтри, така че да може да преглеждаме данните с различните сечения, които имаме. Един филтър за департамент. Ето по този начин можем да си създадем филтрация по департамента. Можем да сложим тази колона някъде отстрани, може да бъде в началото преди таблицата, може да бъде в края. Ето аз ще ги поставя в дясно, за да бъдат по-подредени, да позиционираме таблицата в цялото пространство, за да можем да преглеждаме стойностите. След това ще копирам тази визуализация за филтрация и тук вместо департамент ще си избера типа на разхода. По този начин вече мога да си филтрирам за определен департамент, определен вид разход, стига да има такъв, в случая за софтуер, и да видя по месеци изменението. Финално, за да може да виждаме по-ясно какво се е случило с данните, можем на колоната div да сложим условно оцветяване, условно форматиране, като това условно форматиране може да бъде, например, с икони. И тези икони можем да ги направим с къстъм логика, можем да си изберем, да кажем, стрелките и да поставим навсякъде number, т.е. ще гледаме абсолютната стойност, защото това ни е разликата като абсолютна стойност. Поставяме навсякъде number, като поставяме за отрицателните, тъй като това са разходи, негативно би било, ако те са станали по-големи от 0. Сменяме тук да бъде по-голямо от 0 и изтриваме крайната стойност, т.е. от 0 до максималната стойност. Това е негативно изменение. Ако е равно на 0, няма промяна, т.е. ще оставим жълтата стрелка, а ако е по-голямо от минималната стойност и по-малко от 0, тогава това е позитивно изменение, т.е. разходите ни са намалели. Можем отгоре да сложим, че това форматиране ще се отнася за стойностите и за тоталите и да изберем ОК. И тук виждаме как имаме положително въздействие, намалили сме разходите с изключение на месец февруари, когато те са се увеличили. Това е един практичен пример за сравнение на данни, фактически и бюджетни стойности, които можеш да използваш в практиката. Пожелавам ти успех и ще се радвам в коментарите да споделиш дали се е получило и дали твой казус е различен от този, който разгледахме.